Адриан Андреев отпадна в първия кръг на турнира по тенис от сериите ATP 250 в София. 16-годишният българин, който дебютира в основната схема на турнир от ATP, загуби от 75-я в света Денис Истомин от Узбекистан с 3-6, 4-6 за 78 минути игра. Българинът влезе в историята с този двубой. Той е първият тенисист, роден през 2001 година, който участва в основната схема на турнир от ATP. Андреев се представи достойно в мача и се опита да затрудни съперника си. В първия сет Истомин поведе с 5-1 след два пробива. До края на сета Андреев успя да върне един от пробивите, но за повече нямаше сили. Множество обрати предложи двубоят през втората част. Истомин проби на старта и поведе с 2-0, но Андреев отговори с силна серия и обърна резултата за 3-2. Последва нова размяна на пробиви, като при 5-4 Истомин сервира за мача и не сгреши.